Как сте, момчета, от хепанинга на 18-я ден на месец март? Сигурно си мислите, че сте в секретност, в тишина, в спокойствие да си подготвите номерцата. Но от сега искам да ви кажа, че номерът няма да мине. На България стига един министър-председател с изключително изпушила дънна платка, и министър на младежта и спорта, който изобщо не знае какво прави. Вие като все пак по някакъв начин смесени с футбола, е добре да си давате сметка, че на 2 юни и на 5 юни има квалификации на националния отбор. Предупреждавам, номерцата няма да минат. Това, което сте замислили, няма да се случи. Нали знаете, че знам винаги повече, отколкото казвам? Помислете.